се прави, ще изреждам, ще играем. Добре, айде първо да се направим. Такавата. Няма търпение! Тук ще гледах TikTok. Как да се направиш една много яка блуза. Трябва да съм го спешил. Добре, после на следващия рунд ще го направим. Не! Добре, ще сложа това. Ще сложа чорапогашника, че е много ми е. О, много ми е. Ужас. Мале, вижте. Добре, обувки. Айде да ходим за обувки. Първо за косата. Мисля, че имам една идея. Мале, много съм яка. Мисля да махна чорапогашника. Нещо липсва, но не знам какво е. Ногти! Да, ногтите. О, Флиншо. Не знам дали това е дългото име, но ще наричам Линшо, защото не прилича. Не прилича на Линшо, но така ще наричам буквално. Лена. Ох, ма те пак не са червени тия ногти. То трябва от там. Body nails. Абе, защо госпожата трябва да има дълги ногти? Много съм зле. Ето резултата. Много яко. Искам да сложа нещо. Искам да сложа тия зелените къде на краката и тук като пръстени. Много искам, обаче не мога. Та прилича на Лина. Нали трябва да е госпожа. Харесва ми Лина. Ой! 3. Ще давам точки, защото искам да е честно. Ще пиша хубави работи, защото има шанс да спечеля. Друг път винаги печеля, като пиша хубави работи. Госпожите не трябва да имат бяла кожа, обаче сладък е аутфита, така че 3 шпажите там. Много сладка! Ще дам 4, много е сладка. Ой, много е сладка! Добре, следваща. Вау, прилича на моята госпожа. Честно, прилича на моята госпожа в училище. Ще й дам 4, хайде. О, ма какво беше това, бе? Но яко, обаче лицето не ми харесва. Сладко е лицето, обаче много не ми харесва. Ябълка ми липсваше, да, ябълка. Ами нищо. Иначе сладък аутфита много ми харесва. Следваща. Уоу, това прилича на нашата директорка.
Да не са го видяли какво писа. Защо съм последна? Сега ще видим на кое място съм. На 7-мо място, 12 такива. Няма нищо! Дай ми парите, дай ми. Аз трябва да взема парите. Взех половината. И тя взе половината, но и споделихме си ги поне. Кой ще стане? Добре, махам си на шарата. Ох. Поне бе хубава. Ох, това вече го няма. Някои учителки са на морето. Аз ще седна до нея. Искам да сме вдолу. Ще такова задолу. Едно. Така. Косплей! Ау! Знам какво да съм. Ма трябва да имам на Айбел косата. Тък му щях, искам да съм оная Мико. Мога ли с синьо? Искам без стил. Я да видим другите коси. Могат и другите да приличат на Мико. Не ще ми прилича на Мико. Ау! Ко беше тебе? Да, той сами има време. Това не прилича ли на Мико? Ще сложа това пък. Да, прилича горе-долу. Добре, чакай сега да седнем на нашето столче. Мико, има ли светла по кожа? Ще сложа и тук едно като... Чакам, мога да го направя. Пинтерестето. Чакай сега. Мико дрес. To impress. Направо мога да напиша на Айбел косата. Чакайте! Айбел hair code. Моля, че се излезни. Ще такова време! Нямам време! Айбела, правилно ли съм? Dress to impress. Мико dress to impress. Dress to impress. Добре. Така, първо ни трябва тази поличка. Коя ето я поличката. Трябва да я направим черно и със синьо.
Така. Тия дрехи, ей тук. Трябва да е сиво. Имам 1 минута! Не знам, но ще сложа още едно. Така. Нямам никаква идея къде е нейното. Това, където е на... Не знам как се... Забравих как се наричаше. Как се наричаше? Ох, на поличката ми има розово! Къде е това? Яху! Яху! Опа! Нямам време! Направо такова обувки. Чакай се. О, не. Какво? Джоджо? Sorry, I didn't finish. Просто 2. What? Не разбрах нищо от тук. Чай, сега къде съм аз? 6. По-добре от 7. 10 точки! Някой се джойна ново. Аре, взимаме парите. Тапана. Не! Много съм зле на тия. Особено на това. Ха-ха. Шики, да, я. Нямам време. Гучи, я, да. Gucci, Nike, Dior. О, трябва има VIP. Какво значи трика? Просто ще гледам в Pinterest. Такова, чай сега. 3K. No VIP. Не VIP, не VIP. Без VIP. Ако не ме разбрате. Просто ще си изправя телефона и той по-ми е лесно.
Стана, бе. Що ми се лагна? Картината е ужасна. Не YouTube! Не YouTube! YouTube тупо. Можем. Да, нехорошо. Пока го направи това, бе. Много яко. Къде ми е Пинтереста? Къде е очите? Ето, тук. Имам само 3 минути. Заради този Пинтерест си уействам тайма. Не, казвам ви. Хубаво, тя ще правя. Виж каква е яка даже. Мен ми харесва, да? Не казвам, че е лошо. Така, първо трябва да сложа тази коса само черен цвят. Не ми харесва тази косочи. Не ми харесва тази коса, изобщо, ма трябва. Добре. Искам аз да си избера лицето. Искам аз да си го избера. Така, искам... То също сигурно. Добре, де. Трябва да сложи тези очилца. Мисля, че са ето тези. Тук. Добре, сега трябва... Защо се връщам? Сега трябва да сложа тези и го направя нещо като... Не... Как се нарича? Забравих. Дано имам време. Защо не мога да го намеря? Намери го. Ето го. Сега трябва да сложа тази рокля. Трябва да взема това телефонче, да го направя черно. И сега трябва да взема... Коя е тази чанта? Намерих я. Ма това вип ли? Това е вип! Добре, тук май ще се оправям сама. Мисля, че имам идея, тук ще го гледах в TikTok. Гъщури! Защо ми са сини? Sorry for the blue. Sorry. Защо така ме лагва? Sorry for the blue.
Заглей. Да, знам, че е грозно. Ай, забравих да дам точки. Ах, боже господи. Нищо без това ще печеля. И хора, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и праскайте лайка. Аз съм чай, че изобщо не видях, играя си с стената. Така направих, защото да ми го виждат. Чакай, че е тук. Искам да го спитам на едно нещо. Ай, той мога да го копари. Няма ли още? Има. Чакай. Кой спечели? Не! Ай, опа, чакай. Ами хора, това беше от моето видео. Чао!